Омръзна ли ви да изпитвате тежест, киселини и неприятно подуване след всяко хранене? Търсите ли начин да върнете комфорта в стомаха си и да забравите за дискомфорта веднъж завинаги? Представяме ви Digestion Pro Plus, Арония и Дигезим от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Digestion Pro е създаден с основната цел да подкрепи функциите на храносмилателната система и да подобри метаболитните процеси в организма. Продуктът облегчава състояния като гастрит и колит, поддържа здрава чревна микрофлора и благоприятства работата на черния дроб и жлъчката. С Digestion Pro вие активно преодолявате стомашния дискомфорт и се радвате на здраве и лекота всеки ден. Кажете с Богом на тежестта и се наслаждавайте на любимата си храна без притеснение. Поръчайте Digestion Pro от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашия стомашен комфорт.